Мъж намерил орлово яйце и го сложил в гнездото на селска кокошка. Малкото орле се излюпило заедно с пиленцата и пораснало с тях. Целият си живот орелът правил това, което правили селските пилета. Мислейки, че е селска кокошка, той ровел земята за червеи и насекоми. Куткодякал и кълвал. Минали години. Един ден видял великолепна птица над себе си в безоблачното небе. Тя се носела с грациозна величественост сред мощните въздушни течения, почти без да размахва силните си златни крила. Старият орел погледнал нагоре в почуда. «Коя е тя?» попитал той. «Това е орелът, царят на птиците», казал неговият съсед. «Той принадлежи на небето. Ние принадлежим на земята. Ние сме кокошки». Така орелът живял и умрял като кокошка, защото мислял, че е такъв. Моралът на историята. Когато живееш сред кокошки, е трудно да летиш като орел. Мислите и поведението ти са силно повлияни от хората, с които се срещаш. Избирай приятелите си разумно. Ако не следваш истинския хъсъл, вероятно никога повече няма да ни видиш. Ако го правиш, поздравления. Растеш с всеки изминал ден.